Психодраматичен театър. Филмът на моят живот. Уважаеми участници, преди да започнем, ви предлагаме да се снабдите с нещо за писане, като писалка, химикалка и лист хартия. Да се настаните удобно за слушане и възприемане на предстоящото в психодраматичния театър. Молим ви също да изключите мобилните си телефони. Предвижда се почти целият процес да бъде видеофилмиран. Видеофилмът ще бъде публикуван в интернет. Повтарям, предвижда се почти целият процес да бъде видеофилмиран. Видеофилмът ще бъде публикуван в интернет. Желаещите да участват в психодраматичния театър трябва да се считат за предупредени, че ще бъдат снимани и видеофилмирани. Участието ще се счита за дадено от вас информирано съгласие. Моля ви също да изключите мобилните си телефони. Уважаеми дами и господа, добре дошли в психодраматичният театър. Психодраматичният театър се различава от класическият театър. Той има различни правила и динамика. Психодрамата е метод за групова психотерапия. Създателят на психодрамата, Джейкъб Морено, я дефинира като наука за изследване на истината за душата и човешките взаимоотношения посредством използването на драматични методи. Общата идея, която лежи в основата на този подход, е отчитането на факта, че човек е изпълнител на роли. Техниките, които психодрамата използва, са взаимствани от театъра. Житейските ситуации и вътрешните преживявания се поставят на сцена, където ролите заемат членовете на групата. Сценарият се изработва в динамика тук и сега. Може да се играе всичко. Ситуацията както се е случила, както е можело да се случи. Бъдещето, далечното минало, сънищата и фантазиите ни. През създаването на ситуациите на сцена има по-голяма терапевтична стойност в сравнение с обикновеното обсъждане, защото помага на човека по-добре да се потопи в тях, да опознае себе си и околните по-добре, да се види как изглежда отстрани и да стигне до нови идеи. Психодрамата има три фази. Първа – фаза на загряването. Втора – фаза на действието. И трета – фаза на дискусията.
започва психодраматичният театър, филмът на моят живот. Този спектакъл е различен, защото дава възможност на всички да участват в него. Повтарям, всички могат да участват в роли, които сами си изберат. Няма ограничения по пол, възраст, образование и така нататък. Жената може да играе мъж, старият млад и обратно. Няма нужда от специални артистични умения. Ще работим в групи. Всяка група ще може да избере и създаде собствен сценарий за кратка сцена от филм. Всеки, който желае да се пробва, да се включи в роля по сценария на групата, може да се заяви в самата нея. Предлагаме ви да се самоопределите какъв вид участници искате да бъдете в театъра. Има две възможности. Първи вид – активни участници, протагонисти и артисти. И втори вид участници – зрители. Зрителите в хода на подготовката на сцената в групата, ако пожелаят, ще могат да станат активни артисти, стига да го заявят в групата. И двата вида участници ще се само разпределят в няколко групи. Психодрама директор или режисьор на първата група ще бъде изявен професионалист. На втората, на третата и на четвъртата също. От участниците ще се очаква да се включат в процеса по загряване към темата, да си представят и влязат в ролята на писатели, сценаристи на филми, да си припомнят основните етапи от живота си, да разкажат в група важна, ключова, преломна ситуация, сцена от своя живот. Да създадат кратък сценарий за групова сцена. Да влязат в роли по сценария на групата. Да подготвят сцената. Да представят сцената пред останалите участници. Да споделят за своите чувства, мисли, преживявания и спомени, възникнали в процеса на театъра. В нашия театър, повтарям, не е необходимо да си професионален актьор. Тук не външната експресия в ролята е водещото, а важни са преживяванията, чувствата, мислите, които изпитваме, когато влизаме в роля. Тук човек е повече изследовател и пътешественик в света на душевното. Изследователският апарат е нашата психика, а инструментът – ролевата игра. Целта е да се види повече в човешката душа. Идеята е,
чрез превъплъщението и преживяването, играйки в ролята на човека от житейската ситуация, да разберем нещо повече за човека и ситуацията. Да обогатим себе си и него с това ново преживелищно знание, като споделим откровенно за чувствата, мислите, асоциациите, спомените, метафорите и прочие, провокирани от играта. Колкото по-честни, автентични и спонтанни бъдем, толкова повече ще усетим вълшебството на психодрамата. Пожелаваме ви истински емоции във филмът на моят живот. Качеството на преживяванията вече зависят изцяло от вас. Сега ви предлагаме да се снабдите с химикалка и лист хартия. Да се настанете удобно за творческа дейност. Първата идея, която ще предложим за вашето въображение, е следната. Сега си представете, че сте писатели. Писатели, които по своята автобиография ще напишат сценарии за филм. Тук и сега, в рамките на 10 минути, ви молим да се върнете мислено в миналото на своя живот. Да си спомнете за семейството, в което сте се родили и израснали. За детството си, за ученическите години, за следването, за годините на своята професионална реализация, за любовта, създаването на свое семейство. Помислете за важните, преломни моменти и сцени в живота си. Спомнете си за тях. След като направите тази мисловна разходка, обзор на живота си, ще ви молим на листа пред вас, само върху една страница, да запишете, да маркирате основните етапи на живота си. Например, запишете сега: родно семейство. Детство. Ученически години. Любов. Професия. Моето семейство. После се опитайте да дадете някакви заглавия
на тези части. Повтарям, опитайте се да дадете някакви заглавия на тези части. Така ще се получат основните части, главите на вашият автобиографичен сценарий за филм. Озаглавете проекта за бъдещият филм. Повтарям, озаглавете проекта за бъдещият си филм. После го подпишете. Може и с псевдоним. Имате 10 минути за това. Този абзац ще се изпише на екрана пред вас. Така, че ако забравите нещо или имате нужда от справка, погледнете към екрана.
Озаглавете проекта за бъдещият филм. Повтарям. Озаглавете проекта за бъдещият си филм. После го подпишете. Може и с псевдоним. Моля ви да прекратите тази дейност, независимо, че може да не е завършена. Повтарям. Моля ви да прекратите тази дейност, независимо, че може да не е завършена.